Здравейте! В това видео за Mobile Bulgaria ще ви покажа първата предварителна версия на Windows 8, която беше направена достъпна за изтегляне от Microsoft преди броени дни, по време на конференцията Build. Интересното за Windows 8, както знаем, и както вече ви показахме в сайта, е, че включва нов интерфейс, който специално предназначен за таблети, но освен това си има и стандартен интерфейс, който познаваме от Windows 7, който се използва за работа с стандартни приложения. Така, това е 32-битовата версия на Windows 8, Developer Preview, която всеки може да изтегли от сайта на Microsoft и изпробва сам. Може да се инсталира върху x86 архитектури, което означава процесорите на Intel и на AMD. В момента виждате инсталация върху таблет с Intel Atom, каквато е на повечето нетбуци конфигурацията. Така, започваме с началният екран. Това е екранът за сключено положение, в който се показва различна информация в момента има за Wi-Fi връзката и за батерията, дата и час, но освен това тук може да бъде поставена информация от различни приложения, като входящи съобщения, електронна почта и така нататък, но в момента в тази версия не е активна тази опция. При вариантите за вписване в системата са достъпни различни начини. В момента виждате новият начин за използване на изображение, но освен това може да се въведе парола или PIN номер. Но тъй като на този начин е по-атрактивен, ще ви покажа как работи той. Достатъчно е да направите различни жестове, които сте въвели предварително. И системата е отключена и вие сте вписани. Това е интерфейс, основният интерфейс, който е за работа с таблети, силно повлияние от интерфейса Metro, който видяхме в Windows Phone и постепенно се добавя в останалите продукти на Microsoft. Какво е? Имам основен екран, който е съставен от различни плочки, които са така наречените Live Tiles. Информацията в тях може да се апдейтва динамично от интернет и винаги показват актуална информация. Приключването между приложенията става с жест. Върху лявата страна на екрана. А върху дясната се показва меню, в което може да се върнете върху работния екран, да потърсите или да споделите. В случая мога да споделя, като всъщност по никакъв начин няма избрано приложение, с което мога да споделям. Но тук може да разгледате и да свързаните към устройството, външни устройства. Например, ако има включена USB памет, тя ще се покаже тук. В момента мога да използвам външен екран, за да покажа интерфейса. Уникалното е, че може да покажете едновременно две приложения върху основния екран. Да кажем, основният ми е браузър. Искам да си покажа данните за боксовия индекс. И това е. По същия начин може да сложите прозорец, който показва апдейтите от Facebook. Ако искам да го махна това, достатъчно да разкарам лентата. Това е браузъра. С жест върху горната и долната страна се показват контекстните менюта за съответните приложения. В случая се показва познатата лента с завеждане адрес и другите инструменти от браузър. В горната част са отворените табове, които може да се превключва. Няма никакви проблеми с multitouch, браузър работи много добре. Това е специална версия за метро интерфейса на Internet Explorer. И интересното за нея е, че тя не поддържа показването на флаш. Както може да видите, тук няма никакво флаш съдържание. И това в последните дни стана така, за много
много спекулации, като не беше разсеяна информацията от така слуховете не бяха разсеяни от Microsoft и от Adobe. На практика Windows 8 се доставя с два браузъра. Единият е този, Metro интерфейса, който не поддържа никакви външни плагини, например плагина за Flash. Това от Microsoft се обяснява с желанието за бързо стартиране на платформата, тъй като в началото срежда само интерфейса Metro, не трябва да не се зарежда никакви допълнителни плагини. Но ако искате да отворите някакво видео, например, всъщност не, ако искам сега да разгледам видеото тук, мога да видя страницата в другия браузър, достатъчно да натисна този бутон и тя автоматично се зарежда в стандартният Internet Explorer, в който съм инсталирал вече Flash плагин. Още се зарежда. Така, както може да видите, Flash съдържанието вече е активно. Не всичко е загубено по отношение на Flash, всъщност на видеото в Metro браузъра, тъй като все повече сайтове поддържат HTML5 видео, така че не е проблем да гледате такова. Например, мога да вляза в YouTube и да приключа в неговата HTML5 версия. В този случай мога без проблем да гледам HTML5 клипове, например. Момент да намеря подходящ клип. Да. Не оцелих. И отварям първото, което се отвори. Както виждате, няма проблем с произвеждането на такива клипове. Другите варианти, другите приложения в момента няма особено много инсталирани. Ще ви покажа контролния панел. Тук може да се променят различни аспекти от платформата. Общо взето познатите настройки, които предоставя Windows, но тук са оптимизирани в интерфейс, който прави използването през сензорния екран много по-удобно. Тук може да изберете какви приложения да се появяват в менюто споделяне. В момента има Facebook клиента и това е приложението за Twitter, Tweetorama. Както виждате, превключването е много добре реализирано. Между приложенията става много бързо. Ако искате да затворите някой, ще трябва да стартирате Task Manager и съответно да спрете от тук процесите. В момента се показва, че приложението за алармите и за Internet Explorer са suspended като статус. В момента не вземат ресурсите на процесора, но могат да се затворят по този начин. Статистика за натоварването. Така, това е познатият Task Manager, обаче малко с променен външен вид. Предполагам, че
до варианта, когато на пазара според първите продукти с платформата, ще претърпи допълнителни промени. Интересна е клавиатурата за въвеждането на информация. Може да се превключва по различни клавиатурни подредби, в момента има, разбира се, български. Възможно е и тази конфигурация, която разделя клавиатурата за по-удобно въвеждане чрез палците, което е удобно за таблет, като този голям екран диагонал на екрана. Но освен това има опции за, всъщност не е активна тук, клавиатурата, разбира се, може да се мести, да се преразмерява. Това е клиента за Facebook. Основно с познатият интерфейс. Както може да видите, работи доста добре. Няма опция за зум. Магазинът за приложение все още не работи, но очакваме това да се промени в близките месеци, когато Microsoft ще направи достъпни повече детайли за него. Какво друго мога да покажа? Опцията за търсене, която е позната от Windows Phone. Тук се показват сортирани по обучение всички инсталирани приложения и съответно може да търсите, като изберете дали приложенията в настройките или в достъпните файлове в платформата. По отношение на файловете, ще трябва да покажа контролния панел. Интересно е, че има опция за възстановяване, за ресет на компютъра де-факто, който запазва всички потребителски файлове, но ресетва всички останали настройки на платформата, така че ако нещо се случи, винаги може да започнете наново, но без да загубите файловете си. Има и вариант, разбира се, за изтриване на абсолютно всичко от него. Разбира се, винаги може да промените разположението на плочките в основния екран. Възможна е и опцията за показване на всички приложения, но в момента тя не е активна тук. Не знам защо, но беше показана и демонстрирана по време на конференцията Build. С щипване на екрана се показват умалени изображения на всички екрани. Всички страници с приложения, между които може да се превключва по-лесно, може да се създават нови групи и да се редактират съществуващите. Това е приложението за конференцията Build, което предоставя различна полезна информация за присъстващите на събитието. Това, което искам да ви покажа, начинът, по който става разместването на плочките. Те залепват една за друга и е малко необичайно на преместването им. Както може да видите сами, няма нищо сложно.